Ало, сиче, какво правиш, ма? Имаш ли клиенти? Да, ма, сиче. Извинете, отворен ли магазина? Аз клиенти хич нямам днес. Много слабо. Нема никакви клиенти няма. Хичи, даже сега няма. Извинете! Ехо! Нема нито един клиент нямам. Георги, ти за тая ли ми говореше, че била злобарка, бе? Най-мразя, като ми дойдат клиенти, бажва в почивката. Ейш, телефонистката, ще ми даваш ли 2 килограма домати или да бъда отсреща? На теб говоря! Чакай си, Ке, после ще ти звънна, че пак някой си изтървал коня. Кажи ти. Искам да говоря с управителя на този магазин веднагически. Че ако искаш с арменския поп говори. Моля! С такива като тебе от трета възраст всеки ден се разправям. Ти знаеш ли с кого разговаряш, бе, а? Да, си избягал пациент от лудницата. Край! Утре те качвам във Фейсбук група да знаят всички хора откъде да не пазаруват. Ма че ако искаш ма качвай на TikTok видео, мама. Древе ми на шапката. Айде. Ще я оправя аз тая, Георги, утре, а? Ще я кача аз от всички групи. Ало, Сике, чакай да ти обада костана. Здравейте, скъпи мои ученици, учители и родители! Честит първи учебен ден на най-елитното училище в България! Аплодисменти за вас, за всички нас! Нека тази учебна година бъде за пример като миналата година и да сме отново на първо място в класациите за най-елитните училища в България. Аплодисменти за мен, за нас, за вас! Нека да има по-малко двойки, по-малко отсъствия и повече статуетки за мен, за нас, за всички вас. И да сме отново на първи места, на първо място по-точно, защото е само едно. И това ще е нашето место. Честит първи учебен ден! И аплодисменти за мен, за вас, исках да кажа учители, ученици и родители. И нека сме на първо място в класациите. Честит първи учебен ден! Нека да чуем първият звънец за тази година. Сега. Нека да чуем първия учебен звънец. Сега. Как беше? Добре ли? Добре. Свободни сте! Назад, назад, моме калино, немoj да одиш подир мен, че оназе има гора висока, неке можеш да я преминеш. Че оназе има гора висока, неке можеш да я преминеш. Ке се престорам на Сокопиле и пак при тебе ке дойдам. Гора ке прелитам, пак при теб ке дойдам, вечно твоя ке бидам. Гора ке прелитам, пак при теб ке дойдам, вечно твоя ке бидам. О май гад, какъв beautiful day е today навън! Идеално е за разходка. Да, ма Снежо, айде бъди се после да пим кафе. О, Mother of Georgie, ама това издат Юлия. Ей! О, леле, ни мой да познаеш кого срещам. На Георги, оная по-английски и лудата, Николаева.
Айде затваряй, ще се обада после. Да ви видя. Айде. Long time no see. Здравейте, здравейте. How are you? How are you? How is Georgie doing? Моля? Ма какъв Джорджи, бе? Кой той е? What Georgie прави? Georgie, your son. Нищо не ви разбирам. Ще повторите ли? Как не ме разбирате? Ма си говори перфектно. Your son, Georgie, what doing? Айде, тая пак на английски ми пълтечи. Okay, Georgie? Георги, да, написа си домашните. No, Леле, нищо не разбирам. Georgie, Чакай да видя what прави? транслейтера. Doing what прави Georgie? Па батерия нямам. Виж какво, много бързам. Ще изтърва автобуса. Хело, мело, айди. Wait. Айди, че бързам. Okay. Oh my god. Все такава монстър си е. Тази Вейня. Снежо! Ох, аз пак ми пълтеч на английски, нищо не разбрах. Не, нищо. Боже, луда, аз ти казвам. Ало! Здрасти, мамо. Георги, какво правиш, моето момче? Как си? Добре съм. Добре ли си? Изхарчи ли парите? Я кажи, изхарчи ли всички пари на той море? Вие как сте? Такова? Как да сме ние? Тук с баба ти сме седнали и пием кафе и си говорим за тебе. А, баба там ли е? Искаш ли да я чуеш? Искаш Не ли? ми дай, Дай, ще я чуеш сега. Кой Майко, да има, дръж Ваня? ма, майко. Здрасти, баба. О, Георги, как си бе, моето момче, бе? Ой, как е училището, бе? Бабо, аз завърших училище преди една година. О, че кога завърши, бе? Аз все още си мисля, че си на 15. Ми кога ще зажениш, бе? А кога же имаш внуци? Не, майка ти тя чака. Как се започва? Добре, айди, моето момче. И умната, ако Ако не е умната русата, Да, бабо, добре. Ще си намеря жена, ще направя деца и ще вземат 5 кредита. Добре, бабе, добре. Айди. Чао. Ваню, как се затваря това, Ваню? Я го затворим. Добре. Мъж Айде. са Жени вече, той не се оженил още. И деца няма. Аз на неговата възраст имах тебе, сестра ти. Че и на къща вече бяхме направили с баща ти, а? Ми същия като баща си, метнал са на него. Разхищник. Иначе... Всеки път едно и също. Оле, много се притискам дали Ергена ще ме хареса изобщо. Оле, ма това той ли бе? Здравейте на всички, аз съм Милен и съм новият Ерген. Мога ли да вляза? Оле, ма много си убав бе! Дини ти руки! Здрасти, приятно ми е, Милен съм аз. Здрасти, къцкай тук. Жужи съм аз, Жужи. Оле, много е хубав, получавам въртовъртеж в главата, не знам какво ми става. Какво търсиш в един мъж? Първо като отида от тях, търся къде си държи портофейла. Не ме разбра. Какво търсиш в него самия? В него търся пари, кредитни карти, такива неща. Оле, не мога да те гледам чак. Защо? Свикнала съм на по-грозновати. Така ли? Ще приемеш ли тази роза от мен? Оле, ма как няма да я приема, бе? Оле, чилбо мириши. Оле, на осмото ни бесам от кеф. Чай звъна на майка, да й кажа. Усещам, че нещата между мен и Жужи ще се получат. Аз от притискане па забравих да го питам каква кола кара, бе. Може да го извика ти пак? Нали? Направо мрях от глад да го чакам тоя. Стол имате ли, бе? Поне така си мисля.